И така, дами и господа, както обявихме в началото на тази вечер, вечер на успеха, остава да връчим една последна награда, но тя е златна. Време е за златната статуетка и тя отива при Кредисимо. Аплодисменти, Кредисимо. Моля, целият екип, заповядайте на сцената. Нека позиционираме златната награда така към обективите на нашите колеги тази вечер, да запечатат този специален момент. Честито още веднъж, така ако ви е останало и още нещо да добавите тази вечер, моля, заповядайте. По-близо към микрофона. Отново благодаря на всички за цялата вечер, за цялата организация. Поздравления на всички, които тази година взеха награди. Поздравления на всички номинирани и ви пожелавам приятно до изкарване на вечерта. Благодарим отново. Благодарим Само ви. остава да кажа нещо, което току-що ми съобщиха от журито, а именно цялото жури е било единодушно, че вие печелите тази златна статуетка, така че честито! Да благодарим на многоуважаемото жури. Аплодисменти за тях.